Добър вечер! Започват централните новини на DCTV на 3 юли. Аз съм Йорданка Голуганова. Началото да видим водещите акценти от деня. Две жертви, петима ранени на автомагистрала Тракия до Пловдив. Всички места в елитните гимназии са заети на първо класиране. Крис Норман ще пее в зала Колодрума през есента. Инспекцията по околната среда и водите в Пловдив проверява сигнал за радиоактивен пясък в Сопот. Експерти извънредно замерват качеството на атмосферния въздух в града след публикации в местни медии за радиоактивен пясък, който се използва за уплътняване на паважна настилка и във връзка с писмо, подадено до кмета. Пробонабирането ще продължи 24 часа, а резултатите ще бъдат оповестени до седмица. Измерванията се извършват с мобилна апаратура, позиционирана до натоварен пътен участък, част от републиканската пътна мрежа. Извършено е измерване на радиационния фонд, който се е оказал на нивото на естествения за района. Няма промяна на радиационната обстановка заради пожарите в района на Чернобил, съобщиха за DCTV от регионалната здравна инспекция в Пловдив. Не са променени и стойностите в цялата страна, показват данните от Националната автоматизирана система за непрекъснат контрол на радиационния гамафон. Успокоителната информация беше необходима заради признаците на паника сред някои пловдивчани. Даниела Добрева и Иван Чапкънов с повече информация. Информацията за пожара в Чернобил породи паника сред отделни групи пловдивчани. Някои от кварталите на града и околните населени места с нощи хората прибираха децата си и затваряха прозорците заради слуха за радиационен облак, който може да премине над Пловдив след 19 часа. Оказа се, че само думата радиация предизвиква страх и реакции. Разбира се, че се притеснявам. Не. Защо не? Просто държавата не изнесла данни все още. Разчитам, че това, което казаха по телевизия, радио, преса, е вярно. Днес от регионалната здравна инспекция също успокоиха. Мощността на дозата на радиационния гамафон за нашия район е в порядъка от 0,10-12 микросиверта в час до 0,20 микросиверта в час. От понеделник 29.6 до ден днешен към сегашния момент някъде стойностите са от 0,12-0,13 микросиверта в час до 0,16. Екипът ни видя, че специалистите правят замервания на атмосферните отлагания. Проверява се също питейната вода и тревата. Това е днес взета проба пред района на сградата на РЕЗИ и ще бъде изследвана гама спектрометрично за наличие на радиоактивни, техногенни и естествени радионуклиди в нея. В инспекцията е имало запитвания от медици, необходимо ли е да се прави профилактика с йод. Лекарката беше категорична, че йодна профилактика се прави само при замърсяване с йод 131, който има период на полуразпад до 8 дни. Тази профилактика обаче не е подходяща за цезий 137, каквито са замърсяванията в Чернобил. Двама души загинаха и петима са ранени при тежка катастрофа на 125 км от автомагистрала Тракия до Пловдив. В участъка се извършва ремонт, затова движението е отбито в едно платно, разделено от бализи. Автомобил Ford с австрийска регистрация е преминал през вертикалните знаци, навлязал е в лентата за насрещно движение и се е ударил в Рено с старозагорски номер. На място са загинали 59-годишният български шофьор и момиченце на видима възраст 8-9 години от другата кола. Баща му е с опасност за живота, в болница са още майката и две по-големи деца на 14 и 18 години. В българската кола също има тежко пострадал пътник. Предполага се, че водачът на чуждият автомобил е заспал на волана и затова е навлязъл в насрещното движение. Да се проведе открит национален съвет на Българския лекарски съюз в Пловдив в началото на септември и на него да се обсъдят параметрите на нормативната база, бюджета и да се чуят мненията на участниците за развитие и качество на здравеопазването у нас. Това се реши днес на срещата на здравни институции, организирана от регионалната лекарска колегия. Репортаж на Емилия Терзиева и Георги Сарай. Темата на дискусията беше 15 години от старта на реформата. Смяна на 14 министри на здравеопазването от 38-то до днешното 43-то Народно събрание. Искаме да обединим институциите, отговарящи за здравето на нацията, за да имаме едно по-добро и качествено здравеопазване, посочи инициаторът на срещата и председател на регионалната лекарска комисия доктор Георги Кръстев. По думите му, такава турбуленция няма в нито един друг сектор. Реформи се правят плахи опити, но за голямо съжаление ние говорим за социални дейности,
което минава през нашата дейност, медицинската, а няма нито един сменен социален министър. Неудовлетвореност от случващото се в сферата на здравеопазването изрази и професор Борислав Китов, който подчерта, че големите болници, поемащи най-тежките случаи, няма да се справят с намалените лимити. Той се обяви категорично за приватизация на лечебните заведения, макар че това е вече много закъсняло и няма да има желаещи купувачи. Професор Китов се обяви за въвеждане на пакетите, но не в предложения вид. Не биваше да бъде направен на социално значим и на допълнителен. После трябваше да има един основен за всички и допълнителен пак за всички. Това е единственият начин да влезат свежи пари към здравеопазването по един регламентиран начин, защото те сега влизат, но не е регламентиран. Държавата да отдели пари за така наречения основен пакет в здравеопазването и те да не се събират чрез давни вноски, а от акциза и ДДС на вредни за здравето стоки. Тази теза лансира доктор Александър Зимов от столичната Александровска болница. Ние да бъдем освободени от задължителната здравна вноска и да минеме на допълнително доброволно здравно осигуряване, което ни дава възможност в тези болници и в частни болници да получаваме в пъти по-добра услуга. Тогава няма да има на практика здравно неосигурение. Според присъстващите не е ясно точно какво съдържат определените три пакета и според тях ще е много трудно на министър Москов да определи кои са социално значимите болести. Всички паралелки в елитните гимназии са запълнени след второто класиране, показват данните на Пловдивския просветен инспекторат. Свободни места има само в някои общообразователни училища и професионални гимназии, съобщи Рангел Райчев, председател на комисията за прием след 7-ми клас. На този етап остават некласирани 114 ученици. Даниела Добрева и Иван Чапкънов с подробностите. 2143 гимназисти са били удовлетворени от първото класиране и са се записали на посочените им места. Общия брой на местата в гимназиите обаче е 3016, затова към момента остават незаети 873. По-малко от това, 634 ученици са участвали във втория тур. Към настоящия момент, ако смятаме броят на записаните ученици на първи етап на класирани и броят на класираните ученици на втори етап на класирани, и ако приемем, че всички ученици, които са класирани, се запишат, профилираните гимназии и елитните гимназии няма да има свободни места. За 40 профили и професии балът почти не е мръднал на второ класиране. Най-малко се е понижил балът за системно програмиране в математическата гимназия, едва с 19 000, а с 27 000 за математика с френски. В езиковата гимназия Пловдив движението надолу е само с 38 000 за момчетата с немски. Незаети места има в 12 профилирани и 15 професионални паралелки в областта. На 9, както ви казах, ще обявим свободните места за третокласирани, след като всяко едно училище ни предостави информация за броя на записаните ученици. Записването, както казах, е от 6 до 8 юли. От 10 до 14 юли в училищата Гнезда ще се подават документи за трето класиране. Резултатите от него ще станат известни на 16 юли. Проект за справяне с шума в кварталите със смесено население ще бъде изпратен на местната власт в Пловдив до няколко дни. Това обеща министърът на вътрешните работи Румяна Бъчварова в отговор на питане на Славчо Атанасов от Патриотичния фронт по време на парламентарния контрол. Народният представител отправи въпроса си след получаването на множество жалби на жители от Шекермахала. В пловдивските мултиетнически квартали няма повишен риск, успокои го на свой ред министър Бъчварова. Предизборната търговия в Столипиново все още не е започнала. Хората от мултиетническият квартал твърдят, че партиите започват да ги търсят около месец преди самия вод, а голямото надаване е в деня за размисъл. Схемите са отработени, но жителите на махалата не говорят за тях. Въпреки това признават, че има купуване на гласове. Тази година не се очаква промяна, цената ще бъде между 20 и 50 лева. Ралица Дикова и Георги Сарай разказват. На последните избори в квартал Столипиново беше отчетена изключително слаба политическа агитация. Липсваха плакати с изключение на материали на ДПС. Според хората от махалата купуването става от емисари, които са познати от години и водят преговорите с партиите. После наети от тях хора уговарят ромите. Например, ти си вкъщи, стоиш, имаш три деца и децата ти плачат за мляко. И идва един, ето 50 лева, фърли за ДПС.
Какво ще правиш ти? А какво най-често обещават, като дойдат политици? Пари обещават. Какво да обещават? Пари. Пари, разбира се. Аз най-много говоря в парламента, че купуването и продаването гласове е забранено. Идвам после и казвам, Ангеле, дай да работи. Ангел защо се съгласява? Ангел защо се съгласява? Е, той знае, че нищо няма да се мени тук. Най-големият страх и риск за емисарите е необходимостта броят на договорните гласове накрая да излезе равен на реално пуснатите. Аз нарочно ти заблуждавам и в същия момент ти взимам парите и на никой не фърлям. Ромите и турците от Столипиново обясняват, че продават гласовете си заради бедност. Казват, че вече не вярват на обещания. Въпреки това, винаги има политици, които правят опити да спечелят вота по един или по друг начин. Преди ние сме изкарали Тотев като районен кмет. Ние ако не бяхме на балотажа да ги скараме, той нямаше да е нищо сега в момента. Той един път не дойде тук. Че ви подлъжат ли за кой трябва да гласувате? Няма кой да не подлъжи. Ние сме добре. Аз си знам на кой да гласувам и това е. Какво обещават най-често? Че ще не оправят квартала. Такива работи. Училищата, пътищата, това. Ама нищо не правят. Въпросът за цените на гласовете остава винаги без отговор. С оговорката, че няма да снимаме, жителите на Столипиново обясняват, че тази година също има приготвени списъци и се чакат офертите на партиите. В Пловдив от началото на годината до сега 10 каруци са репатрирани така, както се постъпва с моторните превозни средства. За разлика от автомобилите, които се вдигат при неправилно паркиране, движените от животинска тяга возила биват принудително преместени по съвсем друга причина, защото се движат на забранени места. Заместник кметът Александър Държиков информира, че каруците се съхраняват в помощната база на общинското предприятие, градини и паркове, а собствениците им получават актове за нарушение. Подробностите от Ралица Дикова и Георги Царай. Заместник кметът Александър Държиков е категоричен, че след забраната от 2013 година за движението на каруци в определени части на Пловдив, нарушенията са спаднали драстично. Въпреки това, все още по големите булеварди и улици могат да се видят возила с животинска тяга. Най-често гражданите подават сигнали за тях. Знаете ли, когато се поведе сигнала, например, по Васил Априлов, че каруцата тръгва към моста, за нашите служители, които са рутинирани в това отношение, е напълно ясно, че тя тръгва да отива по булевард Марица Юг и да се насочва към парк Одих и Кулу. Тя няма да тръгне към ЖП гара Пловдив. И след сигнала, за 5 минути тази каруца няма да измине повече от 5-600 метра. Общинска полиция и общинска охрана са органите, които следят за спазването на наредбата и спират нарушителите. Съставя им се административен акт, който при първо провинение според наредбата е 100 лева, а при повторно санкцията е от 200 до 500 лева. През това време е ефективна връзка с паяка, който репатрира неправилно спрели пътни превозни средства. Той пристига на място и по същия начин репатраторите с поставяне на устройствата на четиртя колела на каруцата, повдигат я, качват я на паяка и я отвеждат на мястото за съхранение. Според Държиков, всички собственици тази година са платили наложните глоби и са прибрали каруците си. В базата на градини и паркове има единствено возила, които са репатрирани в предходни години. Голяма част от тях са започнали да се разрушават и вероятно няма да бъдат потърсени. Пловдивчани са разделени в мнението си за създаването на зоополиция. Наше допитване събра становища, които варират от Осанна до Разпниго. Предложението за образуване на звено по холандски метод, което да разследва престъпленията срещу животни, разбуни духовете. По темата работиха Емилия Терзиева и Георги Сарай. Зачесилите издевателства върху животните и безотговорното отношение на стопаните към домашните им любимци провокира идеята за създаване на зоополиция и у нас. Предложението обаче не се посрещна еднозначно от пловдивчани. Мнението им е или категорично да, или категорично не. Трябва да има, защото трябва да се пазят животните. И според мен е необходимо и задължително всеки град да има. При положение, че няма работеща полиция, която трябва да е там, за да чувстваш сигурност, когато ти е нужна, да се стига до зоополиция, може да ви прозвучи крайно, но за мен това е безумно. Излишно според мен. В цивилизована страна като нашата, каквато се водим, трябва задължително да има зоополиция. Все по-често ставаме свидетели на брутално насилие над животни. Например, куче убито с братва, друго хвърлено през терасата, трето застрелено, нееднократни са случаите на клани и палени котки и новородени котенца.
Хората, които одобряват зоополицията, си мислят, че тя ще разследва този вид престъпления, за да има възмездие. По-добре е да е отделно звено, което е специално. Мисля, че трябва да е отделно звено. Полицаите твърде много работа имат, за това да си грижат. Мисля, че да, иначе не би се отделило толкова внимание. Според привържениците на идеята за създаване на зоополиция, самото и съществуване ще действа превентивно и ще намали посегателствата върху животни. Но някои не пропуснаха да препоръчат в същото време да се обърне внимание и на защитата на хората от агресивните представители на животинския свят. Крис Норман от легендарната група Смолки ще изнесе грандиозен концерт в Пловдив. Той ще пее през есента в най-голямата зала Колодрума, която до тогава би трябвало да бъде завършена и открита. Концертът е насрочен за 19 октомври и се афишира като първият в новата зала, която ще разполага с повече от 7000 места. Да припомним, че Колодрума още се строи, но амбицията е да бъде готов до август за световното първенство по таекуондо. Лятото е време за генерални промени. С настъпването на горещините се трансформират не само кулинарните пристрастия, но и целият режим на хранене. След приема на по-тежка храна през зимата и преходният пролетен сезон, замяната с по-лека диета през горещите месеци действа изключително благоприятно и разтоварващо на организма. Съветва консултантът по хранене и диететика Михаил Христов. Оказва се, че повишаването на температурите само с 10 градуса води до ускоряване на химичните реакции в организма. Подобрява се усвояването на кислород от клетките и се намаляват общите енергийни разходи в организма. Тоест, през лятото тялото не се нуждае от толкова много храна. Трябва да внимаваме и да се слушаме в тези сигнали, защото тялото просто си подава сигнали. Работата ни е да не ги игнорираме, така, нали, да ги пренебрегваме и да си вършим нашите дела, които нямат край, разбира се, докато сме живи. Препоръчва се мазните храни и потреблението на месо през топлото полугодие да се заменят с риба, морски дарове, пресни плодове и зеленчуци. Принципът за здравословното хранение, значи човек здравословно хранение е такова хранение, което набавя всички необходими нутриенти на даден индивид, според неговото състояние и така нататък, според параметри. Но въпросът е, че всички нутриенти означава, че няма да може да ги добавим от една храна. Закуската трябва да бъде в ранните часове на деня, а обикновената вода и зеления чай без захар са чудесно средство за отоляване на жаждата. Диетолозите напомнят, че здравословното хранене е и най-лесният и приятен начин да поддържате добро здраве и форма. Да видим още веднъж водещите акценти. Две жертви, петима ранени на автомагистрала Тракия до Пловдив. Всички места в елитните гимназии са заети на първокласиране. Крис Норман ще пее в зала Колодрума през есента. Такива бяха новините до този час на 3 юли. От екипът ни приятна и спокойна вечер. Довиждане, дами и господа!